Разговаряхме за България и Италия, за добрите отношения, които имаме вече 140 години. Говорихме за италианските инвестиции в България, защото там може да се поработи още. Имаме уверението, че в тази посока имаме допирни точки и инвестиции към България ще има. Разбира се, говорихме за предстоящите европейски избори. За това как, какво очакваме като резултати, надяваме се а, така, евроориентираните европейски граждани за Обединена Европа да гласуват и да има мнозинство. А, друго важно нещо беше разширяването на Западните Балкани, защото това е тема, която България наложи 2018 година. И а, Италия подкрепя тази тема, подкрепя темата и за България в Шенген и еврозоната. Аз запознах а, госпожа председателката с... А... Това, че сме изпълнили абсолютно всички технически параметри, че опазваме европейската граница много успешно и сме получили подкрепа от много страни, получихме подкрепа и от Италия и я получаваме в години наред. Говорихме за европейската финансова рамка, говорихме за това каква Европа искаме да имаме. Обединена, ориентирана към хората и а, да продължи кохизионната политика и разбира се общата сълскостопанска политика, принципа на субсидиарност и а, това Бълга... Европа да защитава и България Европа да бъде а, обединена. Темата с мигрантите е чувствителна и за Италия, вие споделите българския опит. Каква беше реакция? Разбира се, много а, говорихме и по тази тема, но а, основната ни тема беше инвестициите в България, защото индустриалните зони, които изграждаме, инфраструктурата към тях и възможността компетентна работна ръка да предложиме на нашите италиански инвеститори се наложи като тема. Важно е да кажем, че висшите учебни заведения подготвят добре нашите кадри, които могат да се влеят в съответно економическите, в економи... индустриалните инвестиции, които ще дойдат в България.